И така последни 20 минути на турнира, на международния турнир, който смея да твърдя, че е един от най-силните подобни провеждане в Ямбол в последните 10 на 15 години. Олин Одрин изостава на 2 точки от Ямбол, 31 на 33. Който победи в този матч става втори. Елинек за 3 точки. Къса дойде стрелбата. О, невероятен отскок там на Брайан Орман. Алей-уп. Само да не се удари Даклан. Много красиво изпълнение, но публиката чувате, че веднага аплодира подобно изпълнение. Много висок е Александър Чуич. Много висок и много здрав човек. Имат хубава селекция. Чуич 2,6, 2,7 или 2,8 е Парагуски. Големи момчета. Големи, много здрави при това и отлично обучени. Олин силен отбор. Сразиха Кавала с разлика. Убийствена защита. Настъпи линията Омар. Настъпи линията и топка за Ямбол. Юли Радионов, Пламен Алексиев, Брайан Орман, Мартин Дурчев и Даклан Кук на терена за ямболския тим. Фаул на Пламен. Нарушение на Пламен, но натисна там, притисна Мехмет, но нямаше чак такъв умисъл. Мисля, че му удари така наречения пеницилин с коляно в бедрото. Няма нищо, Мехмет е здраво момче и ще се изправи, пък и Пламен нямаше такъв умисъл чак. Потърси се прикосновението, но едва ли е искал да го контузва. Омар ще вкара топката в игра. Парагуски. Той пък е много здрав. Наистина е много здрав Парагуски. Крачки, крачки, крачки. Хваща топката, пада на 2 крака, завърта се около уста си и скача. Крачки, 100% крачки. Ето и Гюкхан Тащемир му показа, че има крачки. Не, всъщност може би недоволства. Сега крачки на Мартин Дурчев. Когато поемаше топката, няма да правим анализ. Парагуски пое, тогава беше във въздуха, падна с 2, първи, втори и след това се завъртя и станаха много. Тащемир не е съгласен с това осъждане, но му свирят едни от най-добрите български баскетболни рефери. Нарушение на играч номер 8 Брайан Орман. Лошото е, че не, на Радионов е фаула. Не можах да видя точно кой номер показва, значи Младен Марков. Орман е с 3 фаула виси. С 3 фаула е номер 4 Пламен Алексиев. Усеща се много липсата на Станислав Говедаров, просто нямаме за него опция да бъде заменен в ямболския тим. Станислав много пробива, много е креативен в атака, много подвижен. Там Парагуски остана срещу нисък пост. Това са първите му 2 точки. Ще е хубаво, ако не започне да вкарва. 2 минути игра от началото на третата част. Дурчев. 2 точки за Дурчев. 18 точки за Мартин Дурчев. Чуич, Мехмет. Остават 10 секунди до края на атаката. Омар. Мехмет, 5 секунди до края. Чуич. Борба за Юли Радионов. Успяха все пак да организират атака. Пламен Алексиев справяха с ситуацията. Трябва някой да се раздвижи вече. 10 секунди до края на атаката. Дурчев. Орман, хубав пас към
Радионов. О, невероятен чадър там на Паралуски. Яхте го как се вдигна и той. Ако можем да го дадем Паралуски, играчът с номер 55, наш оператор, ако може да го даде в по-близък план, да видите за какво става въпрос, колко огромен човек е. Струва ни се, че Деклан Кук е широк като гардероб. Паралуски изглежда като мастодонт. Сега обаче Брайан Орман го надскочи. Шеста борба за Орман. Макар че е с 6-7 см по-нисък от него. Нарушение там. 35 на 33. Паралуски. Яхте как се измъкна. Лошо е, че той започва да вкарва. Турчев 35 на 35. Мисля, че това е шесто изравняване в резултата, но това не е толкова важно. Важното е, че наблюдаваме много добър баскетбол и Ямбол, въпреки началния етап на подготовката, крачки. Въпреки началния етап на подготовката си, Ямбол стои равностойно срещу един отбор, който е сигурно с няколко пъти по-скъпа селекция. Добри играчи. За всеки пост имат поне по 2-3, 4 равностойни. Ялинек. Алексиев го покри там. Борба за Деклан Кук. Четвърта борба за Деклан. На него му е много трудно. За пръв път излиза в Европа. От университета Сент Бонавенчър идва. Колежанския баскетбол съвсем не е като европейския. Много по-различен, но Деклан според мен се вписва много добре. Турчев вкарва. 19-та точка на Мартин Дурчев. Прави ги 20. Мартин е в много добро състояние, тъй като той на практика не е спирал да почива през лятото. Най-много седмица след като свърши евроквалификационния цикъл. Мисля, че тепърва трябва да му се гласува много повече доверие и в националния отбор. Орман с 7 борби. Хубав пас към Пламен Алексиев. Добре извади към Брайан Орман. Опита там, изтегли се назад. Мехмет. Паралуски извади към Мехмет. 7 секунди до края на атаката. Бекир не сполучи от Паралуски. Топката излезе извън. Не. От Брайан Орман. Не е съгласен много Брайан. Мехмет. Паралуски. Четвърто нарушение на Брайан Орман. Паралуски много силен там с тия обръщания. Видяхте го как тръгва, завъртя се на 180 градуса. Четвърти фаул на Брайан Орман. Иначе Орман до момента има 7 борби и 6 точки.
Може би ще го дадат от близък план Паралуски. Казах ви каква могъща мускулатура има този човек. 6 точки за него през тази трета четвърт. Остава 4 минути и 20 секунди. 37 на 37. Паралуски с нарушение. Второ нарушение на Паралуски. Пламен Алексиев ще изпълнява наказателни удари. Заигра се кош за кош от доста време. Пламен Алексиев с 5 точки до момента. Прави ги 6. Ямбол повежда с 39 на 37, 4 минути и 20 секунди до края на третата част. Страхотна стрелба на Бекир. 8 точки за него. Дурчев много трудно извади топката, тръгна да го покрива Бекир. Нарушение на Мехмед. От място изригна там Брайан Орман. Фаулиран беше, не можа да забие. Хубаво действие. Орман е втори по резултатност. Всъщност заедно с Пламен Алексиев имат по 6 точки. Давуд на терена, играч с номер 50. Елинек също се връща на терена. Орман, 7 точка. Седем точки за Орман. 40 на 39 за Ямбол срещу Олин Едирне. Бекир пак на любимата си позиция, няма да сполучи. Орман с 8 борби. Чудесна акция там. Пламен Алексиев измисли този пас. Чудесна асистенция на Пламен. Орман с 9 точки. Когато има движение, когато има пас към него, той е много креативен там. 9 борби за Орман и 9 точки. Крачки. Крачки на Деклан Кук. Иван Марчев на терена. Възстанови се той след невероятно тежката контузия, която имаше. Тежка операция, година беше извън терена, но отново е на своя пост. Продукт на школата на Тигър Ямбол. Много години Иван Чолаков му дава шанс. Иван играе доста резонно. Давуд там много е мощен, много голям. Осигури си позиция за стрелба точно с едно съприкосновение с Кук. Топка за Ямбол. Давуд първи 2 точки за него. 42 на 41 за Ямбол. Мартин Дурчев. Иван Марчев успя да улови топката 8 секунди. Коли Радионов опита да хитрува, не се получи. Фаул на Мартин Дурчев. Фаул на Мартин Дурчев. Много правилно от тактическа гледна точка. 2 минути и половина до края на третата част. 42 на 41 за Ямбол. Но сега Мехмед застана на линията за изпълнение на наказателен удар и при успехи в двата фала може да изведе отбора си напред. Не, няма да го стори.
най-много да изравни резултата. Мехмет играе много време, хвърля много усилия, нормално вече да не е толкова точен, защото се натрупва умора. Все пак всяка вечер тия играчи правят здрави матчове. Алексиев намери начин да стреля. Дали нямаше фаул? Хубава атака там. Беркай с 4 точки до момента. И гостите излизат напред в резултата 44-42. 10 секунди до края на атаката. Трябва да се стреля. 24 секунди в атака. на 44. Позабавиха се. Над Мартин Дурчев тегне още по-голяма умора. Вече се ориентират повече към него, по-плътно го пазят. Мехмет, Беркай, Бекир, раздава се топката, няма дрибъл. Крачки на Давуд. Марчев. Дакуан. Намери позиция за стрелба там. И съвсем правилно стреля, останал сам на фала. С един дрибъл той остана сам на фала, но не успя да вкара. 42-44. Ето кош на Давуд, 4 точки за него, 6 точки аванс за гостуващия тим. 42-46. Времето върви. И тук как не се разбраха. Елинек за 3 точки. Смяна. Брайан Орман влиза на място на Дакуан Кук. И в този момент прекъсване. В този момент от турския щаб поискаха прекъсване. Тренерът Гюкан Тащимир го поиска. Към статистиката да погледнем. 16 точки, не, 19 точки за Мартин Дурчев. Гостите все още нямат играч с двуцифрен актив, но много хора вкарват. Пракуски 6, Чуич 4, Мехмет 4, Бекир 8, Елинек 8, Беркай 4, Левен 4, Пертев 3, Умар 2, Давуд 4. Се събира там. Събира се повече точков принос на отделните играчи. За ямболския тим Брайан Орман с 9 точки, Мартин Дурчев с 19, Алексиев с 6, Юли Радионов с 5, Марчев с 2. Влизате в игра Кук. Кук няма още точка, няма принос. Точков принос Дакуан Кук. И Стоя Чолаков и Андрей Иванов са влизали в игра и те нямат точков принос. Още едно прекъсване поиска Гюкан Тащимир. Явно има какво да обяснява на своите възпитаници. Публиката в залата Яна. Мисля, че феновете на играта от Ямбол трябва да са доволни от това, което видяхме в залата в изминалите 3 дни. Още
10 минути 20 секунди и 6 десети остават до края на турнира. След това, разбира се, има доста време. Близо месец има Ямбол за подготовка и предполагам, че ще се завъртят немалко контроли тук за Диана също. Ще се работи за игрови взаимодействия. След матча Доминика Диянова ще опита да разговаря с Иван Чолаков какво предстои на отбора и как е видял той турнира. Но важното е да отборът да върви напред и аз вярвам, че ще е така. Имаме добър отбор. Мисля, че американците са мъжки момчета, вписват се в атмосферата на тима. Орман подаде на Юли Радионов. 13 секунди до края на атаката. Пламен Алексиев, Радионов, Дурчев. Радионов ще стреля. Няма да вкара. Край на частта. 42 на 46. Мисля, че най-важното е, че намериха начин да се осигурят стрелкова позиция. За пръв път Олин Одрин след част от играта, след някои от четвъртините, е водач в резултата. Първата четвърт бе спечелена от Ямбол с 18 на 16, втората с 33 на 31. Третата част обаче е с преднина за Олин. Само 9 точки са вкарали ямболските баскетболисти срещу 15 на Олин. 43 на 46 за отбора на Олин Одрин. Игровата подготовка си казва думата. Олин, казах ви, съвсем скоро стартират участието си в първенството. Докато отборът на Ямбол има още един месец. Всъщност само от няма 10 на дни, мисля, откакто нашите влязаха в зала. От една седмица са в зала фактически. Имаха тренировки в залата на стадиона, но тук в зала Диана не повече от седмица тренират. И това се оказва своето влияние, своето значение. Одрин, Кавала играха в куп турнири, както и отборът на Фени Индустри. Много са напред в игрово отношение. Ние мисля, че можем да бъдем доволни от това, което се случи в зала Диана. Хубави мачове, качествени баскетболисти, добри отбори, които играха на ниво. Баскетбол наистина на добро ниво наблюдавахме в зала Диана. Мартин Дурчев обърнаха внимание върху него от Одрин и дублират го в защита и оттам нататък стана трудно за ямболския тим. Някой друг трябва да започне да вкарва. Гокан Тащемир е изключително опитен състезател. Орман, Пламен Алексиев, Марчев, добър финт. Затвориха го там. Виждаме колко агресивно започват. 5 секунди. Алексиев стреля, не сполучи. Беркай, все борбата. Мехмет, хубаво действие на Мехмет там. Мина през ямболската защита. Много играчи въртят другите отбори. Ямбол, Иван Чолаков действително пусна вчера Росен Иванов, който направи добър матч. Но той е много малък още. Андрей Иванов днес също се появи просто да си отдъхне там, да се поеме въздух. Стойо Чолаков е в състояние да влиза. Сега с Стоян Петков в лазарета и с контузения Станислав Говедаров. Нещата наистина трудно вървят
Отбора се поизморява, натрупват и фалове, умората се натрупва. Казах ви, отборът не е оптимално подготвен в игрово отношение. Те първа се изработват взаимодействията. Орман с 10 точки. Иван Марчев наруши правилата. – 43-48. Мехмед. Давуд ще играе сам към коша, с гръб към коша. Ето пак. Орман обаче, видяхте как разгада действията на гарда. Юли Радионов, Иван Марчев. Няма кой да стреля. Много внимават за Дурчев. Тук нарушение като че ли подпрягло от Давуд, много здраво Орман. А сега кош и фал. Давуд с 6 точки. Дурчев е нарушил правилата. 43-50. Давуд си вкарва и фала, 7 точки за него. 51-43. През второто полувреме ямболският тим е вкарал до момента само 10 точки срещу 20 на съперника. Иван Марчев. Тройка за Иван Марчев. 46-51. Топка. Дурчев си признава. И публиката го аплодира. Поздрави го и Марин Меканджиев. Реферите не видяха. Нарушение на Пламен Алексиев. Четвърти фал на Пламен Алексиев. Когато Говедаров е на линия, отборът има с 20% повече агресия в атака и много повече креативност и опции за завършване на атаките. Давуд взе борбата. Много високо скача. Не че скача толкова високо, много е голям и заеме ли позиция. Той е с 10 см по-висок от Орман. А сега Беркай вкарва и разликата става 57 точки, 53 на 46. Най-много има точно 7 минути до края на турнира и до края на матч съответно. Нарушение на Давид Елинек. Може би ще видите Говедаров как дава съвети на Дурчев. Не. Орман пропуска първият наказателен удар. Дали ще се коригира за вторият? И на него доста умора му се трупа. Не успя и при вторият наказателен удар. Мартин Дурчев, топката излезе извън очертанията на игрището. Нови 20 секунди, 24 секунди в атака за турския тим.
Протич. Протич с 2 точки. Ето как се дублира Дурчев. Много го натискат. Марчев. Има ръка Марчев. 48 на 55. 7 точки пак аванс за гостите от Олин. Парахуски с 8 точки. Играем без център. Играе без център в момента. Е много трудно там на Брайан Орман. Фал на Парахуски. Фана за потника. Орман не го видяха реферите. Тройка за Мартин Дурчев. 23 точки за Мартин. 6 точки разлика пак. 51 на 57. Исмаил. Пертев. Много смени върти Тащимир, но има просто много голям избор от играчи. 3 точки за Беркай. 9 точки за него, първа тройка. Пак 9 точки разлика. Мартин Дурчев. Беркай много агресивен срещу него. Иван Марчев извади. Юли Радионов. Протич. Много добра изява в защита на Протич. Изключително агресивни са в защита турските баскетболисти. Протич изключително пъргав пък. Беркай. Паралуски взе борбата и 10 точки за него, 11 за състава на Олин е авансът. Не влезе тази стрела на Мартин. Няма вече, натежава умората и е нормално да отборът да не е толкова свеж. Стоил Чолаков на терена. Нормално е да ги има тия предимства в подкошието. И Паралуски и влезли Исмаил са по-високи от нашия най-висок на терена в момента. Ормана 200 см, 199-200 см. Дурчев довежда разликата отново до 9 точки. 25 точки за Мартин Дурчев. Елинек срещу него Стоил Чолаков. Протич. 5 секунди до края на атаката. Фал на Иван Марчев. Натисна го с ръце там. Нови 14 секунди в атака за състава на Олин. Орман. Крачки. 3 минути и 45 секунди до края на частта. Фал на Паралуски. Е оценено нарушението. Юли Радионов. Плътна защита просто няма. Мартин Дурчев опита да взаимодейства там с Брайан Орман. Дойде малко назад паса и не се получи взаимодействието. Но трупа се умора във всичките. 3 дни поред. По време на самия матч
Нашите са много добре кондиционно подготвени, но по време на самия матч им опонират двама-трима. Той завъртя абсолютно всички от своя състав. Тащимир и е много трудно да играеш срещу съперници, които са постоянно свежи. Ето това може да се получи по време на едно полувреме, да кажем. Един от феновете с необходимия инструмент. 10 точки разлика, 63 на 53. Елинек с 9 точки. Доколкото знам, заплата му е над 10 000 евро. 3 точки за Мартин Дурчев. 28 точки за Мартин Дурчев. 56 на 63. Дали Ямбол ще намерят сили да обърнат матча? 56 на 63. 2 минути и 50 секунди до края на двобоя. Юли Радионов открадна топката, след това просто залитна, загуби равновесие и смяна. Омар влиза в игра на място на Елинек. Паравуски. Райан Орман записа дабъл-дабъл, 10 борби и 10 точки. Една открадната топка. 2 минути и половина, 7 точки аванс. Още 2 точки за Дурчев. 30 точки за Мартин до момента. 5 точки разлика. 2 минути и 15 секунди до края на матч. Протич. Пак Протич. 10 секунди до края на атаката. Срещу него Марчев. Сам ще играе Протич. Паравуски обаче видяхте как отклони топката към Омар. Пертев. Фал на Стойо Чолаков. Бяха го затворили добре, може би не трябваше да се търси. Не трябваше да се търси съприкосновението, но това е начинът. Трябва да се воюва. Лошото е, че отборът на Ямбол е в бонус и такива фалове се санкционират с наказателни удари. Пертев не трепва. Има 3 точки до момента, стая 4. Пет точки за Пертев дава спокойствие на отбора с 7 точки аванс, 58 на 65. Юли Радионов рискува, но успя. 7 точки за Юли. Минута и 33 секунди до края, 60 на 65. Исмаил не сполучи да вкара. Бърза атака. Дурчев стигна до топката. Жалко, че там Протич го фаулира преди стрелбата още. Попрече му да завърши. Дурчев ще изпълнява 2 наказателни удара. Даклан Кук на терена на място на Брайан Орман, който свърши много работа и е заслужено е аплодиран. 10 точки за Орман, 10 борби, една открадната топка. Мартин Дурчев. Пропуск. Няма начин. И този човек измаря се. 30 точки и при това много здраво го натискат. Четири точки е разликата. 31 точки за Мартин Дурчев. Крачки. И възможност за Ямбол. Минута е 14 до края. 4 точки разлика.
Тайм-аут иска Иван Чолаков. Тайм-аут за Иван Чолаков. Сега ще даде наставления. Иван Чолаков. Веднага след мача Доминика Диянова ще го запита за мнението му за турнира. Свършило ли се работа това състезание и какво състоянието на Ямбол, къде ще се акцентира от тук нататък и разбира се, приключила ли е селекцията на ямболския тим. Уважаеми зрители, след края на срещата ще бъдат наградени двата отбора съответно за второ и трето място. Победителят в този матч става втори в турнира. ФН Индустрия. Те си тръгнаха, имат доста да пътуват с клубния автобус. – 61 на 65 минута и 14 секунди до края на матча. Дали ще имат шанса ямболските момчета, дали ще се съберат. Тук вече трябва и късмет. В такава ситуация нужна е сполучлива атака, добра защита. Две сполучливи атаки и добра защита. Чолаков, Дурчев, Радионов, Марчев, Даклан, Кук на терена за Ямбол. Да видим какво ще се измисли. Кук поставя заслон на Радионов. Дурчев, фаулиран Дурчев, ще се изпълняват наказателни удари. Марчев там стреля след сигнала, няма авантаж. Няма авантаж, иначе Марчев кара тройка. Дурчев карва първият си опит, 62 на 65. И двата опита на Дурчев са сполучливи, 33 точки за него. Последни 55 секунди на този матч, 2 точки аванс за Олин Одрин. Фаул в атака. Не видях точно, да видим Марин Механджиев на кой ще го покаже. На Умар фаул в атака. Смяна, Елинек ще влезе на терена. Сега е важна сполучлива атака. Добра защита и после шанс да има пред ответната атака. Гюкан Тащемир. Спокойно е. Макар и не чак до там. Той е много темпераментен. Даклан Кук. Мартин Дурчев. Марчев за 3 точки. И този път не влезе стрелбата. Юли Радионов за 3 точки. Какво отсъди реферът? Стою Чолаков. Не знам точно какво отсъди. Нарушение на Стою Чолаков, но ще бъдат изпълнявани наказателни удари. Може би Стою си послужи с ръце там срещу Парахуски. Парахуски пропусна първият опит. 30 секунди. Не знам защо не играхме малко по-продължително време. Юли беше на добра позиция, опита тройка, но можеше да се забави. Виждате какво става по трибуните. Парахуски вкарва тройка и прекъсване за Иван Чолаков. 30 секунди и 30 преди края, 66 на 63 за отбора на Одрин. Мисля, че е една бърза атака. След това да се търси бърза, добра защита. Но каквото измисли Иван Чолаков или пък да се играе 24 секунди в защита, след това е много пък хазартно да се чака стрелба от тройката. Марчев си изстрелят тройката при оная ситуация, в която дадаха продължение. Реферите на матча
Казах ви, трима от добрите български рефери. От най-добрите. Свират на много високо ниво. Да видим какво ще стане в оставащите 30 секунди. Изтече времето за прекъсване. На двете скамейки се бавят. Иван Чолаков начерта комбинацията. Дано да се получи. 66 на 63. Отборът на Олин Едирне води срещу Ямбол за Адяна с 30 секунди и 30 преди края на матча. Вдигнаха се ямболските момчета. Успяха да стопят пасив от 7-8 точки. Марчев. Много добре Марчев там се справи с ситуацията. 65 на 66. Дали нямаше нарушение? Марчев с 9 точки. Видяхте как вдигна, горе ги прати в облаците със своя финт. Двама защитника на Олин. Колко са агресивни в защита. Все още нямаме техника за повторения, но под техническия екип работят върху това и дано се здобием скоро с така. Това беше един от най-красивите моменти. Марчев погледна към коша, надигна малко топката и двама се изстреляха от Одрин. Скочиха върху него много здраво. Той елегантно ги подмина и с едно завидно спокойствие, типично за момчетата от комплекс Златен Рог, си вкара своята 9-та точка. Иван Марчев, продукт на ямболската школа, тръгна от дете, реализира се тук. Играе от сезон на сезон все по-резонно. Всъщност той има и много опит, 29 годишен, 83-та година е раждан. Така че вече не го считаме за млада надежда. Просто е израснал от дете пред очите ми и знам развитието му. Един играч, на който може да се разчита винаги. Мъжкаря винаги е бил Иван Марчев и сега днес също играе добре. Пое отговорност. 65 на 66. 19 секунди и 20 до края на матч. Бекир. Сега да видим. Фаул. Фаулираха Елинек. Пред очите на Ресиловски стана тая преса. Не мисля, че Елинек ще изпълнява наказателен удар, но той е добър стрелец. Не е най-подходящият човек за фалове да се правят срещу него. 10 точки за Елинек, 65 на 67. Взеха борбата чрез Левент. Дурчев. 65 на 67. 10 точки, 10 секунди. 8. Мартин Дурчев. Марчев! Публиката стана гол! Тройка за Иван Марчев! Взриви публиката тук! 68 на 67. Край на матча! Ямбол спечели с тройка на Марчев. Фантастична работа! Публиката полудя. 68 на 67. Буквално в последната секунда Иван Марчев даде второто място. От толкова малък тъгъл, стори ми се, че имаше и табло. Безспорно играч на матча става Марчев. Ямбол спечели. Какво ще кажеш, очаквахте ли я победата?
казах, че този турнир има други цели. Не е толкова важно победите, отколкото да видим каква работа сме свършили до този етап и ако имаме възможност, играем по-добре от другите, да продължим. Мисля, че в днескашния матч се постарахме малко повече в защита така и се умяхме наистина да играем на едно добро ниво. Надявам се да го държим това и да го доразвим в нападение. Има още какво да правим. Американците още не знаят къде се намират и мисля, че има възможност те като понапреднат още да се подредим и наистина да станем един добър отбор. А приключихме ли с селекцията? Не, за мен селекцията продължава. Благодаря ви. Това беше Иван Чолаков, специално за Доминика Диянова, на която никой не отказва интервю. Може да потърсиш Марчев и да го питаш как мина матча и как се стреля в последната секунда. Той е безспорно играч на матча. Нека преди това да видим награждаването. Валентин Как се Ревански. стана така в последната секунда? Много ли ти дойде напрежението? Ами не, напрежението не ми беше много, защото стоя част от играта и съм свикнал, нали, да участвам колкото мога. Малко ми помогна късмета с тази последна тройка, но важното е, че всичко свърши добре. Постарахме с всички момчета, за което се радвам. И матча го спечели отбора, не е само тази последна тройка. Мерси. Междувременно чухте интервюто на Доминика Диянова с Иван Марчев. Скандират имената на Иван Марчев. Сега снимка за всички. Благодаря на Доминика. Тя е част от екипа на DTV Sport. Снимки на нашия отбор. Ямбол спечели второто място в международния турнир в един изключително спорен матч с Олин Едирне. Се получи истинска драма. 68-67. Ямбол с второ място в турнира на международния турнир. Първи Фен Индустрии Кавадарци, втори Ямбол, трети Олин Едирне, четвърти отбора на Кавала. Вече е време да се разделя с вас, уважаеми зрители. Мисля, че трябва да сме изключително доволни от това, което сътвориха ямболските баскетболисти и разбира се най-вече от това, което ни поднесоха като турнир организаторите на състезанието, домакините. Един перфектен турнир на много високо ниво според мен. Екипа на телевизия Диана осъществил предаването от зала Диана, бе в състав репортер Доминика Диянова, оператори Иван Иванов, Венелин Николов и Димитър Саваков, режисьор на пулт Георги Калудов, коментарът бе на Димитър Колев. Останете с програмата на нашата телевизия. Приятна и спокойна вечер, дами и господа!